Чеф Александър Исаевски с възможност да измисли нещо и го прави. Страхотно попадение на Ахмед Ахмедов. Осъществи добро подаване, няма засада на Ахмед Ахмедов. Това е златен шанс за Дунав. Ахмедов, удар! Гол! Дунав успява да намали пасива си още в 47-та минута. Мощен спринт на Исаевски, който не бе уважен в тази ситуация, но възможност за Ахмедов. Страхотна техника. Ахмед Ахмедов 2-0 за Дунав. Стефан Христов няма опции, трябва сам да действа. Добро подаване към Ахмед Ахмедов. Стига топката до него и отново е сам. Ивайло Лазаров влезе в наказателното поле в опит да му помогне. Ето го удара. Спасен! Шанс отново! Топката е във вратата и 1-0 за Дунав.